взели? Разговаряме с художника Матей Матеев. Сега вече не е. И десото не мина. Тук винаги цяла, всека седмица си идвахме по два пъти. Помня го. Тук има, значи аз съм пешалец, но тук има мои ученици, които пък от деца са. Тъжно, много тъжно. Дано по-бързо се възстанови и дано се направи така както трябва, защото това е национален паметник на културата и трябва да бъде изграден и да функционира, може да бъде, всичко може да бъде, но в общи линии това, което е било. Такива функции да има. Вчера аз минавах, нямаше такова нещо. Вчера минавах, връщах се. Едно с складовете на Кудуглу, това е третата сграда, която на всяка цена трябваше да се запази. Аз не говоря, тук има една пристройка, айде. Там бихме могли по някакъв начин да кажем, тя не притежава чак такива архитектурни достоинства, но тази, тя е като замък. Това никога не могат съвременното строителство, дори с най-модерните средства и възможности, не може да направи подобно нещо. Тя е построена в началото на миналия век и още до сега, въпреки че беше години наред изоставена, значи 25 години почти тя е изоставена. Всъщност аз знам, че голямата продажба на тютюневи складове е извършена на част от капитала на Пловдив БТ, е извършена 2005 година. Но още преди 2005 тази сграда вече пустееше. Тоест тя години наред, почти две десетилетия, е напълно занемарена и неподдържана. И въпреки това, правеше впечатление, тя е една от най-интересните сгради в Пловдив. Като не знаете да ги паметите, че е собственик на фирма, която престъпление според наказателния кодекс. Там са ли длъжни се на различни документи? И доколкото знам, тук собствениците не са един. Те са много, нали? Говорим за първите собственици. Значи продават на Красимир Гергов, Красимир Гергов продава на някакъв друг. Говореше се, че последните купувачи са италианци, италианска фирма. Че, дали това е така, дали след това още някой не е прекупил сградата, не мога да ти кажа. Сградата се намира в групов паметник на културата по улица Иван Вазов и неминуемо всички подробни устройствени планове, всички инвестиционни проекти в групови паметници на културата трябва да се съгласуват с Националния институт за недвижимо културно наследство. Това не е направено. Не зная, аз не очаквах да се стигне до тук, честно да ви кажа. Мислих, че тази сграда просто се виждаше, че е емблематична за Пловдив. Тя е една от красивите сгради на града, които ни дават идентичността и не би трябвало да ни даде сърце да я събаряме. Thank you.
Как се стримва в Facebook? Лайв. Как? Горива. Аз нямам батерия, я разчарвам после. Thank you.